Може би сте попадали на най-различни истории за създаването на света. Древни апокрифни текстове, книги и истории за светото сътворение. Дали заради Холивуд или поради факта, че няма кой да разкаже, българските етиологични легенди, разказващи за произхода на света и настъпилите изменения в него, остават дълбоко заровени. Да, имаме наша българска история и възглед за сътворението. Интересно ли ви е да надникнете в това как предците по нашите земи са възприемали света? Те не само са имали гледна точка по темата, а дори в свои легенди са споделяли един архаичен и предрелигиозен начин на мислене. Намираме съхранени също писания от по-късни етапи, отразяващи древни езически представи за света. В това видео ще изтупаме старите книги от праха и ще се заровим дълбоко в сътворението на света, така както са го виждали българите преди много години. Според българските етиологични легенди, Господа и дявола си поделили света. Това станало чрез договор между тях за подялба на света, който ще разгледаме подробно след малко. Но нека видим как се е стигнало до там според нашите предци. Сътворение на Земята. Преди образуването на Земята, според народния светоглед, нямало нищо. Нито небе, нито вода, нито каквото и да било друго. Според представите на народа ни, до средата на 19 век, много от които са аналогични на средновековни дуалистични легенди, Земята е образувана от Господ с активното съдействие на дявола, като негов сътружник. От пръст, извадена от морското дъно, от морска пяна, донесена от там, където се бият моретата, или пък от мая, взета изпод морето. В легендата материалът винаги се донасял от дявола. В средата на Земята Бог посадил орех, на който вързал люлка да се люлее. Според дуалистичните легенди, Земята отначало била равна и плоска, но тя така се увеличила, че небето не можело вече да я покрива. Господ не можел да измисли какво да направи и изпратил пчелата, за да пита дявола какво да стори. По съвет на дявола, той започнал да удря Земята си с все сила, от което тя се нагънала и се образували планините. В легендите са записани различни версии за това как се е изградил земният релеф, като някои от тях са, че когато Господ решил да си ходи към небето, Земята тръгнала след него и не спряла, докато той не й заповядал, а планините са местата, на които е стъпвал. Друга легенда гласи, че дяволът, докато носил морската мая в устата си, тя започнала да бухва и нямало какво друго да направи, освен да започне да я плюе. Където паднало, ставала планина. До средата и края на 19 век на някои места е запазена представата, че Земята е плоска и неподвижна, а Слънцето и Луната се въртят около нея. Разстоянието от небето до Земята се казвало, че е колкото от изток до запад. Мястото, където Земята и небето се срещат, се нарича край Земя, край на света. То се смята за недостижимо и опасно. Там живеят Слънцето, самодивите, змейовете, болестите. Казва се, че там също се намира краят на човешката и началото на дяволската земя. Там гори смъртоносен огън. Има и два края, от които Слънцето изгрява и залязва. Те свършват с високи брегове, след които започват водни пропасти и небето, което като похлупак покрива цялата земя. Според легендите и тогавашните схващания, Земята плува върху вода или е закрепена за морето. Според други, светът се състои от 3 слоя вода и 1 земя. Въображението на хората се е занимавало изключително много с въпроса на какво се държи Земята. Според много поверия, тя се държи върху петел, 2 кита, костенурка, вол, змия, крилете на 4 ангела, палците на 2 светци, на ръцете на Бога и други. Съгласно апокрифите, Земята лежи върху 2 риби или 33 кита. Също така, тогава често е било разпространено вярването, че Земята е закрепена върху 3 стълба. Денем дяволите ги секат, а нощем те зарастват. Тези стълбове стоят закрепени на водата, която е под Земята. Договор между Бога и дявола за подялба на света. Друга легенда за сътворението е увековечил първият български литературен критик, възрожденец и педагог Нешо Бончев около 1858 година. Историята е цитирана от периодическо списание, книга 8 от 1884 година, публикувана от Марин Дринов.
Историята се развива, след като Създателя вече бил сътворил изначално земята. Според разказваното от по-старите хора, Създателя се разхождал из новородените гори и поляни. Бил изпълнен с голяма радост, но някак му било самотно. Нямал си другар, с който да обменя по някоя дума. Разхождайки се веднъж, мернал сянката си и викнал: „Стани, друже!“ И сянката се изправила, пред него сякаш човек застанал, но това не бил човек, а дявол. От този ден Бог се сприятелил с дявола. Господ бил много щастлив от новото приятелство, затова искал да награди новия си приятел с каквото той си пожелае. Той пък на свой ред поискал да си разделят света. „Земята да е моя“, казал лукавия, „а небето нека си остане твое. Нека си разделим и човеците. Ти вземи живите, а на мен остави мъртвите. Нека бъде така, както желаеш“, отговорил Господ. „Добре“, казал дявола, „но дай ми нещо насреща, за да е потвърдена на всеки тази уговорка“. И така Господ записал реченото и дал записа на дявола. Когато Адам бил прокуден от рая, Бог все пак му бил дал земя, която да си работи. Веднъж дявола се качил на един огромен камък и започнал да си оглежда земята. Тогава той видял Адам и Ева, че орат. Дяволът се спуснал към тях и извикал с все глас: „Как се осмелявате да орете тази земя, без да питате стопанина?“ „Та ние с негова воля орем“, отвърнали те. „Стопанин съм аз, а вие мене не сте питали. Оставете земята на мира и от сега нататък никой от вас да не смее да я закача.“ Господ научил за случилото се и му станало много мъчно. Горчиво съжалил, че дал запис на дявола. Когато хората се размножили и станали повече, то тогава дявола започнал заедно с грешните да мъчи и праведните. Тогава вече Бог истински се разгневил и решил да отнеме на дявола властта. Викнал най-доверения ангел и му споделил какво мисли да прави. След това го попитал дали може да отнеме от дявола така наречения договор. Ангела помислил и отговорил, че може. Така той отишъл при дявола, като се примолил да му чиракува и се разбрали да му слугува няколко години, като всъщност тайно си мислил да отнеме записката. Дяволът показвал приемственост към ангела, но колкото да бил открит, все криел записа. Веднъж, докато се разхождали край едно езеро, ангелът попитал: „Можеш ли да ми извадиш шепа пясък от дъното на това езеро, за да е сигурен, че лукавият ще приеме предизвикателството?“ Ангелът добавил: „Ти си по-силен и хитър от мен и не можеш, а аз мога.“ „Нека видим тогава“, казал лукавият. Ангелът се хвърлил във водата и почти веднага се показал отгоре с пясък в ръка. Дявола, за да покаже, че не е по-долу от ангела, съблякал се и се хвърлил във водата, но се досетил, че документът останал в дрехите му и че може да попадне в ръцете на чирака му. Затова се върнал от половината път. Погледнал, но не забелязал приятеля му да се интересува от записа, а напротив, бил загледан на някъде из езерото. Той се успокоил и отишъл до самото дъно. Лесно му било да потъне, но да изплува било трудно, тъй като нямал пъргавината на ангел. Докато се бавил във водата, ангелът измъкнал документа и хвъркнал към небето. Дявола го погнал и догонил, когато той влизал в небето, но не можел да върне ангела, защото той бил вече при Бога. Дявола се върнал назад, властта му пропаднала и от този ден той станал враг Божий. Видно е, че идеята за Бог Демиург, който сам създава и владее света, не намира особен живот в нашия фолклор и не успява да детронира по-старите дуалистични схващания, останали от по-стари митове и активирани от богомолството. В много от записите, описващи сътворението, особено тези, които датират по-назад във времето, помощник и приятел на Бога е дявола. Те са възприяти като две сили, които в единство движат света, взаимно уравновесявайки се. От тук произлиза изхващането, че всеки човек е съпътстван от ангел, който стои от дясната му страна, и дявол, който стои от лявата му. Всъщност, тези образи символизират нашите вътрешни качества и това доколко се подаваме на изкушенията, докато нашият ангел се опитва да задейства здравият ни разум, предпазвайки ни от злини. Оттам идва прословутата фраза „Слаб му е ангелът“. Народът ни е имал легенди, митове и тълкования за почти всички събития от сътворението насам. От това как са произлезли Слънцето и Луната, до това как се е появил човекът и кучето. Ако тези стари български предания са ви интересни, споделете ни в коментар, за да знаем и продължим да ви ги представяме. Споделете древни легенди, за които знаете. Още интересни знания може да откриете в канала ни. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.